Това е вода, се става. Да врие за качамако. И после китураме брашното. Моментално нека е водата да врие. И тогава го туриме да врие 20-30 минути. Сега пущаме брашното да се вари за качамако. Е на пако. Те, е на пако. Не трябва повече. Сега ке ставяме да врие и ке го премушаме дупка да може да врие насекъде. Сега ке се врие на 20 до 30 минути. Кога се врие повече, по-добро е. Кога се вари. Двете белото те, браво. И па бържи иди бе това. И бържи, ако бържи работиш. Ако бържи работиш. Да. Ако бържи въртиш. Да. За това ме ръката боли у рамото. Тук ме боли и у рамото. Да. А мене просто сега... Ако бържи работа, иначе не мога като не го дава. Бържи дума, ама бържи работа. Ано си не работиш, ако? Да, си е така. Е, там Рейчел не правиш едно? Да, не, ще направим макалци така. А твоите не костобери най-мунче таки... Не, ги така пърлях. Ти трябва я да ги избирам. Не, па ти. Ти направиш ти, ама чеки са, я ти кажа, шо се да. Я ти направиш нещо, ке направим един модел за масичката от тази особа, дека седех вечер. А Боми ще ми даде. Ега турам. Право мръснотия. Ставам путер от тепцията някъде. Ето това е минава. Ти е работи. И сега ке го вадам качамако. Те сега ке го ставим тук. И отгоре се става маргарин.